Здравейте отново на всички. Да поговорим днес малко за това как биткоин е актив за всички, които мислят много дългосрочно, които не удовлетворяват желанията си веднага, а са вложили умисъл, вложили са доста часове проучване на пазара и имат търпението да вземат една позиция, която няма да им донесе чак толкова бързо това, което те очакват още от началото. Всичко под биткоин, етериум и надолу, мутира с времето. При етериум нещата изглеждат малко по-стабилни, малко по-рядко, малко по-вероятно е да не се щупят нещата, понеже има network ефекти, има девелопери, има вече някаква история. При алткоините надолу нещата са много по-рискови, но за тях е характерно, че те няма да са това, което са в момента, след, да кажем, 5-10, а да не говорим 50-100 години и нагоре. Няма как да мислим много дългосрочно при алткоините. При биткоин предварително вече е решено, че мутациите няма да стават на първия слой, на базовия слой, а ще стават на втория, на третия слой. Те първа ще се правят иновации върху биткоин и това ще отнеме време. И аз така ги свързвам с нещата, ако трябва да направя съпоставка в не крипто света. Примерно, човек, който си удовлетворява веднага желанията с сладичко, с всички тези, примерно, TikTok видеа, сторита, където няма дълбока умисъл, няма дългосрочно мислене. Има за секунди, по някакъв начин се влияе на мозъка с допамин или не знам с какво. Удовлетворява се желанието към нещо и спира дългосрочното мислене. Много малко хора могат да се съсредоточат, да разсъждават върху един въпрос в продължение на часове, дни или седмици, да седнат да четат дълга книга. Защото мислят за много различни работи. Съзнанието ми е насочено в 1000 различни посоки. С здравето е същото. С фитнеса е същото. Няма как да постигнем хубавото тяло с някое хапче или с някакъв уред, както едно време имаше едни колани, които те не стягат мускула вместо нас, с батерии. Трябва си усилие, трябва си proof of work. Трябва си дисциплина, трябва си излизане от зоната на комфорт. И за мен същото е и при крипто. Още един пример мога да дам. И с порното. Или свалянето на яка матка. Едното удовлетворява желанията много бързо. За другото трябва да се стараем доста повече с упражнения, с ментално да сме добре, за да, примерно, забавляваме жената. С финанси, понеже така работи света вече. Тя трябва да види някаква стабилност, за да може да се помисли за семейство. И не става въпрос просто за някаква свалка. Та също, според мен, и при крипто. Алтовете удовлетворяват сегашното ни желание. Искаме бързи удар с тях. И не можем да си позволим да чакаме 5, 10, 20 години за иновациите върху втория, третия слой върху биткоин, които според мен в даден момент ще застрашат алткоините или най-малкото ще са тяхна конкуренция. Всеки просто решава каква му е стратегията в живота. Дали му се чака дълго време и се лишава от удоволствие, за да може един ден да се позволи неща, които другите около него, които са се позволяват или удоволствията, няма да могат. Или е на стратегията, че веднъж се живее, всичко, което се изкара, трябва да се харчи. И другите там истории от дъна, казина, барове и така нататък. Моята стратегия до сега винаги е била да мисля дългосрочно. Не винаги, студентските години не съм мислял толкова дългосрочно, но като цяло още от малък съм си мислил и мечтал за неща, които
се стремя да ги постигна и съм готов на някакъв тип дисциплина, самодисциплина. И съм готов на някакви лишения, за да ги видя един ден, а не да живея просто някакъв посредствен живот, който е еднакъв с повечето хора около мен. И на този етап поне аз виждам в биткоин решение на тези по-дългосрочни мечти, планове, които съм имал. Които и сега мога да осъществя до някаква степен, но все още си мисля, че има на къде да се развиват нещата повече нагоре. Това от мен за днес, пак няколко минутки от плажа, пак надявам се, че съм ви накарал да се замислите, вие да се изберете стратегията. Набързо като финал можем да минем през темата за събитието в София само след няколко дена. Да кажа, че нямам търпение и да кажа, че според мен е полезно и хубаво от време на време да се виждаме всички тези, които сме фенове на тази нова технология, които я разбираме. Хубаво е, че е и биткоин онли събитието. Знаете, че поне много повече към него, отколкото алткоините, макар че бих взел и алткоини в момента, в който преценя, че има дошло времето. Да не стоим само в Discord групи, в Facebook, в различни такива виртуални среди. Нека се видим наживо. Много подбрани ще сме според мен, защото цената сега е доста надолу. Няма FOMO, няма шилване на някакви измислени проекти. И хората, които ще сме в София, според мен, сме си бъдещите визионери. Защото въпреки, че вече са минали 13 или колко минали, 14 от началото на биткоин, все още света спи към тази технология. И много малко хора са отделили времето и могат да си позволят да отделят времето, да се запознаят с нея. Така че, който е там, може да дойде, да каже здрасти. Аз ще го направя с Грек, с Джеф, с Натали, разбира се. И това е. Голямо браво също за Пламен, за всичко, което е направил за само 2 години. 20 000 абоната, говори с гости от цял свят, хора, които са абсолютно не случайни хора. Единици дори в западното общество виждат и знаят как работи Fiat Ponzi системата. И да ги накара да дойдат до София, да ги видим на живо, голямо браво. Ясно е, че няма да научим кой знае колко от тях. Ясно е, че цялата информация е в интернет. Но ще видите, ако сте били на първото събитие, предполагам сте усетили, че тръпката и емоцията е различна. Отколкото да пуснем едно YouTube видео само. Това от мен, поздрави, до скоро.